джаба, долу, горе. Веднага, тръгни с десния, пикай долу. Примера съд. Долу. И винаги рамото горе, като отидеш долу. Връщаш. Откриваш десния и връщаш. Ако видиш десния, влез му с болтията, наведи главата, не ме гледай. Ако видиш десния да го подсказва, ето десен, ако можеш, защити го с болтията. С дясната болтия. Едно-две, десния. Давай, десния долу в тялото. И горе. Това е, браво. Джаб. Точно, джаба. Изкарай го, извади го. Оставаш го да стигне много близо. Ви долу и горе. Едно и две долу горе. Давай, влез. Той му трябва дистанция, ще го умориш. Давай, в тялото. Браво. Това е, браво. Излез, движица. Върти. Браво. Върти повече. Едно-две и се завърташ. Едно-две на другата страна. Браво, долу, в тялото. Долу. Браво. Давай, двоен джаб. Давай, вдигай ръката горе. Браво. Болтията. Долу, горе болтията. Джаб долу и горе болтията. Ама подготви го хубаво. Не дай изведнъж. Джаб и долу горе. Са. Давай. Браво, бий долу. Долу, браво. Долу. Puntuaciones de los jueces. Juez 1, 9-10. Juez 2, 9-10. Juez 3, 9-10. Segundo fuera. Segundo asalto. Десния в тялото. Супер къта в тялото също. Десния път. Това е. И лявото. Излезе с ляво круше. Като се глава, браво! Това е. Давай, блокирай го, бе! Напред го блокирай, не излей назад. Не знае, той иска дистанция. Влез, излез. Браво! Не дай отиде на въжето. Въгъла, тия си центъра. Назад. Джаб. Това е. Давай! Браво! Беше за много супер, защото супер, хубаво го върте. На удобна позиция. Точно долу, в тялото долу. Спокойно, без да се полудяш. Спокойно, ръката горе искам. Десния да го пазиш. Извъртай. Браво. Пази се от десния. Да, в тялото като ти вижда. И в тялото после накрая. Едно, две и долу. Браво. Нищо. Спокойно точно едно, две в тяло и в дуба. После. Това е, браво. Той се умаря и той. Спокойно, не са хъби. Тодо. Блокирай Тодо. Браво. Спокойно, блокирай му десния. Дишай.
цялото бъде. Сега! Сега! Браво! Браво! Давай! Браво! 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 Това е. Puntuaciones de los jueces en el segundo asalto. Juez 1, 9-10. Juez 2, 9-10. Y juez 3, 9-10. Segundos fuera. Tercer y último asalto. Той сега ще търси да оцели по дясната, пази я. Само че не само назад. Браво, браво! Браво! Спокойно, спокойно! Пази се! Блокирвай хубаво, блокирвай! Не дай вече да се ходиш прекалено, дъгни го! Ръцете горе хубаво, лявата хубаво горе и отпреде! Ай, и ти, върни му! Джапи курше! Пази го, не! Това е! Дай! Джаба да е постоянно пред него! Джаба, това е! Твърдия джаб! И в стомаха, браво! Това е! Излизай с дигнати ръце! Ръцете горе като излияш! Завърти, ще отидеш назад! Хира, като такова! 1, 2, 3 и хира! Дай! Десния долу и лявото като ще горе! Давай, браво! Не оставам, 20-30 секунди! Давай! Вече дигни му ритъма! Ама пази се! Ръцете! Дигай ръцете! Дигай ръката! А така! Браво! Точко! Можеш! Покажи сърце! 10 секунди! Внимавай! Давай! Напред и внимавай! Давай!